И здравейте на всички, които гледат този клип. Реших да направя този клип, за да ви попитам какво мислите по въпроса, кое да си избера, PlayStation 4 или геймърски PC компютър. Бях така представен пред този избор заради моето решение да поискам PlayStation 4 от майка ми и баща ми, след което те ми казаха, че по-добрият вариант било компютър и то геймърски, за да поддържам моя канал и така нататък. И реших да ви попитам какво мислите по въпроса с геймърския компютър или PlayStation 4. Ще ви помоля отдолу в коментарите да напишете кое според вас е по-добре. PlayStation 4, на което ще мога да качвам клипове силно след половин година. Защото трябва първо да го взема, което ще стане тази събота. Затова искам по-бързо да възможно по-бързо да отговорите на моя въпрос. Ако искате. Желателно е. Ще съм ви много благодарен, ако отговорите на него. И, както казах, не знам кое да си избера. Не знам какво да кажа на майка ми и на баща ми. Не знам да им кажа ли геймърски компютър или да им кажа PlayStation 4. За PlayStation 4 ще мога да качвам клипове на GTA 5, на Minecraft, на FIFA 15, след което, като си купя повече игри по-натам, ще мога да качвам клипове и на Driver Club, на Need for Speed, на така по-различни игри, на по-хубава графика, без да цепи. Както и да е. Затова моля вас да ми кажете кое според вас по-добре. Геймърски компютър или PlayStation 4. Ще ви благодаря, ако отдолу в коментарите напишете кое от двете. И имам още един много важен въпрос към вас. Искам да питам всички, които ме гледат, които гледат на канал, които са ми последователи и така нататък. Искам да ви помоля да ми кажете кое е по-добре за вас. Да снимам с камера, фейс камера или въобще да не снимам с камера. Защото мислех да снимам с камера, но някои приятели ми казаха, че по-добре вариант е да снимам без камера, да знаят кой съм и така нататък. Но аз реших, че ще направя един клип така с камера, без да игра. За да ви попитам няколко въпроса и да ви съобща някои нови работи. Много мисля дали да си взема компютър, защото на PlayStation 4 ще мога да игра по-малко игри, много по-рядко ще качвам, няма да мога да поддържам хубаво канала си и просто няма да е комфортно и за мен и за вас. Да, вярно, ще е по-хубава графиката, ще има много хубави игри, ама просто се чудя дали да не си взема компютър, защото така ще мога да качвам повече клипове. И вчера ми дойде волан с педали и ще мога да качвам повече клипове и на Evertruck, и на пак на FIFA, на Minecraft, на CSGO, на различни хубави игри. И затова много ви моля да отговорите на моя зов за помощ, така да го нарека. И исках да ви съобща, че ако си взема компютър, което може би ще стане, защото доста хора ми препоръчат компютър, но просто искам да видя какво е вашето мнение. И ако до днес е петък, до утре сутринта има някакви отговори, ще преценя кое да си взема. Ще тегля една томбола
И ако, което по-вероятно да стане, да си взема компютър, ще снимаме много с Green Phantom на CSGO и на Minecraft, който ще е хубавата част. И това беше от мен. Исках да ви помоля да, ако можете, да напишете какво е по-добре за вас, за фейс камерата или без, за PlayStation или не, или компютър всъщност. И да, това беше от мен. Довиждане сега от мен и до скоро!